Наложените мерки не позволиха на публика да присъства на третия кръг на любителския шампионат Dragon Speed Cup. Това обаче не повлия на пилотите, които се раздаваха на Макс за записването на добри времена. Целта бе не само личното удовлетворение, а също така и хубавата позиция в стартовете решетки. В неделния ден, още преди обяд, започна и дисциплината спринт, която е запазена марка на шампионата. Кажи ми дали си доволен от двата ръна, които направи. Смятам, че би трябвало да си доволен спрямо това, което показа. Да, много добра битка се получи. Колата си е здрава. Взехме второ място, така че. Имаше първоначално разместване на местата, което беше преди самия старт. И съответно трябваше да се сменя стратегията в движение. Така че излязох де-факто без стратегия, просто да давам газ. Стана хубаво съревнование, втория рън. Така че мъжка битка беше, доволен съм. Поздравление на колегите, с които бяхме. Така че. Кажи ми, в другите кръгове на Dragon Speed Cup успя ли да се включиш? Само в първия, втория го пропуснахме. И сега да стискаме пост, да има следващ четвърти кръг, нали? Ами дано да има преди ситуацията. Пожелавам ти тогава успех. Кажи ми само няколко думи за самия автомобил. Ами това е 46, 320 бензин, атмосферен двигател с окачване, което се регулира в височина. Двигателя си е почти стоков, има си 7 сликове, които са за класа си, спортна седалка, колани, което си е позволено. Разбира се, зрелището, което се създаде по време на решетките, е повече от уникално. Адреналина, както казват и самите пилоти, е направо неописуем. Кажи ми, дали си доволен от това, което направи по време конкретно на първи рън? Ами, надявам се да съм си подобрил времето, но докато не излезне времето на обиколка, не мога да кажа нищо. А кажи ми втория рън, защото там се получи много интересна битка. Трябва да кажем, че ти всъщност те изпревари пилота, който беше на първа позиция на стартова решетка, буквално няколко стъпки след самия финал, който, старт, който беше даден. Ами да, постарах се да тръгна както трябва и да има сцепление гуми, да не превъртат на асфалта. И получи се, изпревари го и успях да удържа до края първата позиция. Я ми кажи, изглеждаш отстрани, че дистанцията между теб и останалите пилоти е доста голяма и като че ли ти се чувстваш спокойно от това нещо или просто така не изглежда на нас отстрани, защото не караме вътре? Така ми изглежда отстрани. Момчето с, мисля, че Тойота беше бялата. Да. Баяма натискаше в завоите, но направо калибрата опъваше малко повече. Имаше повече конски сили явно от неговата кола, не знам. И в завоите му настигаше, но успях да си удържа позицията. Да, това и ние много се чухме, дали ще успееш да удържиш по време на втори рън позицията, която имаше. Няма как да не си доволен според мен. Доволен съм, надявам се и да си подобрил времето от вчера. Всеки изминал път се стараем да подобряваме. Я ми кажи, в другите кръгове на Dragon Speed Cup успя ли да се включиш? В предния кръг се включих, карах и двата дена. Преди това не съм карал тази година поради други причини. Но колата не е моя, благодаря на човека, който ми разрешава да карам неговата кола. Ето и какво ни споделиха някои от гостите на третия кръг от любителския шампионат и дали бяха доволни от програмата и представянето си. Разкажи ми обаче, ти дали си доволен? Започваме с рън едно. Естествено, доволни сме. Дошли сме всички колеги да се забавляваме. По-голямата си част сме приятели един между друг. Но пък се друго да има забавление така на писта, специално в стартова решетка. Естествено, като сложим каската си, ставаме конкуренти. Я ми кажи за рън номер 2, защото видяхме, че през цялото време реално ти правеше много сериозна атака към този, който водеше колоната и реално стана победител в рън номер 2. Колегата колата е от по-горния клас, но това няма значение, просто не можах да го настигна. Може би бяха малко обиколките, може би той е имал проблеми. Точно за това говорихме, че ти буквално го притискаш в завоите, просто на правата, това си каза думата и автомобила, калибрата успяваше да дръпне по-напред. От различни класове са машините, нормално е да тук на класират по времена и така напускат, както е и редно. Трябва да кажем, че доста сериозна битка, нали, в предвид тази разлика, която я има. Естествено, забавляваме се, устаряхме вече и това не остана забавлението. Планувано е да се проведе още един кръг от шампионата на 12 и 13 декември, заради забавене в календара от началото на 2020. Ако има някаква промяна в плановете, организаторите ще обявят това на сайта си. Подробен репортаж от третия кръг на Dragon Speed Cup 2020 и как преминаха гонките в дисциплината спринт. Очаквайте скоро в програмата на Hobby TV.